госпожо, как се казвате? Роска Янкова се казвам. От Каменец? От Каменец съм, да. Преди години сте идвали при мен? Идвала съм при вас, чувствах се добре от билките, но после вече не съм за ги. За какво ви давах билки? За щетовина жлеза пак. Аз ли я открих? Да, да, вие. Аз я открих? Да, да, вие. Сега, след 10 години идвате с два възела? След 20 години вече идвам. На 20? След 20 години вече идвам, защото тогава се лекувах една-две години от вашите билки, пигли. И после, като ми е добре, вече не съм си обърнала внимание. Да. Обаче сега, на тази възраст, иска да ме оперират. Няма да ги оперираме възлите? Не, страх ме. Нали беше точна диагноз? Страх ме и добре. Да, както добре. Казват, благодаря ти. Гълтам ми казват билките. Ще се ступят възлите.